Така. Здравейте! Днес, както видяхте, ни трябват лимонов сок. Малко лимонов сок. Чакайте само да закрепя телефона, че днеска пак камерата ми я взеха. Телефон. Така. Трябват ни една праскова за две малки сладоледчета и половин праскова за едно сладоледче. Трябва ни горе-долу една чайна лъжичка за едно сладоледче, лимон ни трябва и вода, разбира се. Сега, сестра ми ме ядосва. Много съм и сърдита, ще и се разсърдя, защото сега се е наклюпала с шоколад. И се успокой малко, Лили. Сега ще правим сладоледче. Нали? Ако сега ще правим сладоледче. Тя се крие като малко мече. Май не обича да я снимат. Така. Също така ни трябва и една чашка, малка чашка, но пластмасова е добре, но мен се мислеше на малките пластмасови чашки. За това ще вземем... Какво да вземем? Ще сложа за малко на пауза, докато реша какво да взема. За сега гледайте праско. Също така искам да ви кажа, че ви трябва и една купа, но тъй като нямах малка чашка... Да, Лили? После. Така, имах едно такова дребно бурканче, колко ръката ми е малко по-малко от ръката ми е. И сега ни трябва купата, за да може да смесим продуктите. Нека първо да измием една мекичка прасковка. Чакай само да пусна водата. Както виждате, имам нова буза от магазин Z. Подариха ми я. Майка ми работи там и я подариха ми. Беше единствената. Така, нека пак да ви обърна. Сега. Трябва ви една дъска. Взехме дъска. Нож. Имам нов цветен нож, който е оранжев като това. Така, изваждате онова да е тук. Леле, колко хубаво реже този нож. Той не е нов, аз не знаех, че реже толкова добре. Това е супер нож. Това не е нож, това е някаква магия. Магично същество. И ни трябва горе-долу толкова прасковка. Нарязвате на малки парчета. Сега ще ти дам как праскова. Аз не казах какво ще правим. Ще правим сладолед домашен праскова. Още не ви е много. И сега нарязвате. Ето толкова прасковки са ни достатъчни. Горе-долу са една-две шепички. Ето толкова.
Слагате ги в купичката. И това го давам на сестра си. Не. Така, да. Остана ни даже половин прасковка с костюмата. Махна. Вече и без костюм. Така. Ето, тук са прасковките, които сега слагаме една... Не. Сега слагаме... Извинете, че така прекъсвам, но сега слагаме ето на това бейби черпаче. Това е лъжичка, формата на лъжица. И слагаме ето това малко. Даже може на половина. Толкова не е достатъчно. Имам. Искаш ли да опиташ, ли? Така. Сега, тук сега ще да сбъркаме с лимоновата лъжица малко, за да може... Слагаме и една капка от сладък окусител, защото може да стане малко соленко. И пак отново да сбъркваме трите капчици от сместа. Толкова хубаво хай. А това сега, което е водата, го махаме. Отново изхвърляме прасковите. И измиваме купата, защото ще има адски много вкусна това. Измиваме сега леко и ето си. Те миришат уха, много хубаво миришат. Не ти трябва чиника за прасковите. Така прасковите ви ще омекнат и отново ги измиваме. Измиваме, за да се чисти. Все пак мръсни праскови сладолет. Така. Я да опитаме една. Мирише хубаво, виждате. И уха. Така. Толкова праскови, казах, че са ви достатъчни. Взимаме сега. Извинете. Май ме виждате? Не знам. Сега сипваме малко водичка, колкото вода ще иде. Извинете, но тази вода май беше прекалена. Ето така. Толкова водичка. Сега отново слагаме една капка. Отново слагаме ето толкова. И разбъркваме. Лимоновата вода. Сега как бе.
между другото, ще ви порасне и сладоледче. Това отново ви казвам, махнете малко, да, там толкова. Ето така, между другото. Ето така. Ето, така ви трябва. Слагате и малко захар, защото ето така сок от гранат, ябълка и от ягода. Сега да вземем захарта. Как може мама да е сложила захарта толкова горе? Чакайте сега. Може би виждате и сестра ми от тук. Малко. Ей сега, бе! И слагате още малко. Не бива да е много сладък, това слагахме и лимон. И разбърквате с тази лъжичка. Топете прасковите отдолу. Готово. Та-да! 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 Чините. Така. Тук вече е готов. Сега ни трябва някаква... клечка, лъжичка. Сега ще извадим една лъжичка. Ей сега как? Между другото, тъй като сега такива лъжички не ни се намират. Значи... Сега трябва да нарежа тъпите праскови на сестра си. Прекрасни праскове. Но, питате се вие, само това ли ще ни покажеш? Не, ще ви покажа също как да си направим сок от праскова, но това ще бъде в праскове на изненада 2. Замразете, също така намешете лъжичка или някаква ето такава пръчка за сладолед. И така и го оставете във фризера за 3-4 часа или ако не повече, просто гледайте да се е замразило. И трябва задължително да сложите нещо, за да може да поддържите. Ако тук гърлото му е тясно, както е при мен, ще го начупите малко, не е задължително да е така. Сега, надявам се, трябва все пак. Приятен апетит! И абонирайте се за канала ми, гледайте клиповете ми, харесайте го и до скоро!